Здравейте, добре дошли! Както вече се досещате, предполагам, днешното видео ще бъде на модна тематика и ще споделя с вас най-скорошните ми покупки за пролетно-летния сезон, като се надявам това да ви даде идеи. И да, ако ви е интересно, останете с мен! Започвам с роклята, с която съм в момента. Това е най-скорошната ми покупка и е от бранда Weekday. Ако не се лъжа, това е шведски бранд. Набягах в магазина им и си харесах няколко неща. Тази рокля ме грамна най-вече с комбинацията от цветове. Харесва ми, че тип прегърни ме и мога аз самата лесно да контролирам колко да бъде стегната в тази област. И да, супер за датската пролет, датското лято. Другата покупка е на Семпла бяла риза. Не можах да я устоя, защото материята е толкова мека, толкова приятна. В момента, в който я пробвах, се влюбих в нея. Не защото е нещо особено, но просто материята, както вече казах, е страхотна. И роклята също, и ризата са от естествени материи, нещо за което следя от така известно време и ми прави впечатление. Така че да, харесва ми. Обичам семпли ризи, като тази, които мога лесно да сложа, когато се чудя каква да облека и не си харесвам нищо в гардероба. Всички имаме такива дни. Така че смятам, че такива дрехи определено трябва да присъстват в гардероба на всяка жена. Сега мисля да премина така подред на номерата. Мисля, че ще бъде най-логично. Ще започна с жълтото пълто, за което получих и доста въпроси под видеото ми от София. Тогава пътувах с него, според мен е страхотно пролетно пълто. Сега, особено за този сезон, тук в Копенхаген в момента е малко по-облачно и валежно последната седмица, може би. Така че определено пълтото си го нося все още, въпреки че е май месец. Полиестер, но пък не можах да му устоя, защото изглеждаше страхотно и цвета много ми харесва, много е свеж, така вкарва настроение в един семпл туалет, така или иначе, и затова реших да си го взема. Тази костюм вече сте го виждали в последното ми видео, последния влог ви показах. Това е костюм, който майка ми направи, той ми взе мерките и да, и от неговия бранд Month of Copenhagen. Така че да, страхотен е, много си го обичам и съм много щастлива как се получи, въпреки че те принципно правят костюми само за мъже. Въпреки че аз му казах, с мен няма да има такъв проблем, защото нямам кой знае колко голям бюст, че да трябва да се правят кой знае какви корекции. Честно казано, пробвайки дори мъжките сака, на мен ми харесва как стоят. Харесва ми принципно модата и по-оверсайзд блейзерите, оверсайзд дрехите. Харесва ми как стоят, така че аз лично нямах нищо напротив, но тяхната концепция е различна. При тях няма оверсайз, при тях всичко е по мярка и създадено перфектно по извивките и формата на тялото ти. Така че да, това е единствената дреха в гардероба ми, създадена по мярка за мен. И да. Преминавам и към следващия костюм, който също видяхте в предното видео и много от вас питаха за него. Това е розовия ми костюм, въпреки че цвета е нещо смесено между розово и лилаво. Светло лилаво. Костюма поръчах от аутлета на Mango. mangooutlet.com, ако не се лъжа. Костюма е от миналогодишната лятна колекция. Но ми хареса, защото първо най-вече заради цвета, второ заради това, че е бленд между вискоза, лен и памук. Така че хубави материи, удобен е за носене. Поръчах най-малкия размер, но панталоните ми бяха големи и широки, затова майката на Майкъл ми помогна и ми ги стисни. Но определено за мен това беше добра покупка, защото блейзера мога да го нося и с други дрехи. Вече даже качих снимка с розовия блейзер в комбинация с една леопардова кола и едно коланче. И пак се получи интересна визия според мен. Тази година също все още са много актуални костюмите за жени.
И особено тези в такива пастелни бомбонени цветове, според мен са много сладки за тези сезони, пролета, лятото. Имаше и някои много недоволни хора за това, че съм комбинирала костюма с маратонки. Аз самата много често носи маратонки в ежедневието. Това ми харесва, това ми е удобно. Това не значи, че не обичам да съм женствена. Все още обичам, както виждате, носи рокли. Понякога си слагам топчета, доста рядко се случва, много правя. За мен да се комбинира елегантна дреха с спортни обувки не е нещо странно и не е табу. Така се раждат нови тенденции, когато хората са смели и не се подчиняват на правилата в модата. Така че определено забелязвам, че и при мен може би се случила някаква метаморфоза последните години. Не съм толкова смела в начина ми на обличане, но определено от време на време така ми хрумва да направя нещо по-шантаво, нещо по-различно, да изляза от зоната ми на комфорт, от тази типична женственост, на която сме свикнали, може би повече в България, отколкото в Дания. Но според мен е забавно да се експериментира, забавно е да предизвикаме себе си, да излезем от зоната на комфорта, да направим нещо по-различно от това, което се очаква от нас и да разчупим стила си. Пък в крайна сметка това са само дрехи, свалят се в края на деня, няма нищо страшно. Определено ще продължавам да си нося костюма с маратонки и на мен така най-много ми харесва. Ако човек не пробва, няма как да разбере какво му харесва и къде се крие неговия стил и предпочитания. Следващото нещо отново поръчах от Mango, това е блейзер с една идея по-плътене като материя и мисля, че да, 100% памук. Много ми харесва този цвят, пастелен, пастелно светло-синьо. Изглежда страхотно с дънки, с бяла тениска и определено за мен е малко като връх на дреха. Страхотна покупка отново от аутлета на Mango. Следващата рокля е малко по-шантава и не е за всеки. Купих я малко по-отдавна, защото беше намалена, но определено планирам да я нося повече и сега през този сезон. Според мен ще изглежда супер с маратонки, защото както виждате е много бляскава, много шантава. Харесва ми, че е свободна кройка и е малко тип ти-шърт. Рокля. Тук отстрани на ръкавите е изписано името на бранда LS. Не бях много сигурна, когато я купувах. Мислих си, че може би ще я пробвам и ще я върна, но реших да я задържа и ще видим как ще я комбинирам. Може да покажа в Instagram по някое време. Следващата рокля вече качих снимка с нея в Instagram. Това е една супер семпла рокля за пролета и за лятото в този светъл бежов цвят. Роклята е помучна материя, но по-плътна, малко като дънкова материя, но не чак толкова плътна. Купих я, честно казано, най-вече за ежедневието и за дни, в които просто искам да ми бъде комфортно или пътувам, или нещо подобно, защото както вече казах, е от естествена материя, по-свободна е, удобна е за носене. Но да, роклята е от Asos, от техния собствен бранд. И ще ви покажа и последните две. Най-новата е тази от Zara. Според мен все още ще има по магазините, защото я купих миналата седмица. Това е дълга стенена рокля на точки. Отдавна исках да пробвам такъв тип рокля, такъв силует. Според мен ще бъде много удобна за носене. Материята е вискоза, ако не се лъжа. Харесва ми и тук линията на деколтето, така по-свободно падаще и стои страхотно и без сутиен. Харесва ми да нося рокли без сутиен, ако има такава възможност, защото ако е много горещо навън, на мен лично ми е много неприятно да ме стяга някакъв сутиен и през рамки, ако се потя. Така че ако роклята може да се носи без сутиен, за мен това е плюс. Тази тук е така семпла ежедневна рокличка, както виждате. Поръчах я от Asos, но бранда е Parisian или нещо подобно.
Роклята е от серията Petit, така че не е прекалено дълга за мен, за което много се радвам. Пасва ми идеално, удобна е. Имах една такава рокличка от H&M, която си бях взела по миналата година и я носих толкова много, че някакси черното избела и определено имах нужда от нещо, което да я замени, защото ми беше много удобно за носене и има така цепки от двете страни, така че лесно може да се върви с нея и да се вържи на кръста по желание. Та, сладка, малка рокличка. Това е този гъщеризон в розово, дънков гъщеризон по-скоро. Той е от бранда Topshop и не бях сигурна за него. Всъщност бях готова да го върна и преди всъщност дойде вкъщи и аз го пробвах и на нея и хареса. И всъщност тя ми даде идеи с какво да го комбинирам и в момента, в който се видях, ми хареса и реших да го задържа. Прекалено ми е дълъг, крачовете всъщност са прекалено дълги, но ги навивам и ми хареса как стои. Определено е нещо така по-лежерно, подходящо за ежедневието, не е за всеки. И както вече казах, имаше противоречиви реакции, но на мен много ми хареса, особено в комбинация с чантичката на кръста. Така че да, доволна съм от тази покупка, знаете, имам и слабост към розовото. И следващата дреха е тази блузка. Всъщност тя малко наподобява на роклята по модел. Ръкавките са така широки и отпред е тип прегърниме и се връзва. Не съм сигурна дали вече може да се намери, защото беше намалена, когато бяха януарските намаления или през февруари, не знам кога я купих. Много ми харесва, защото е ленена. Материя, естествена материя, грабна ме заради кройката, харесват ми големите ръкави и възможността да се стесни в областта на кръста. Цветът е малко необичайен за мен, но реших да експериментирам и да пробвам нещо по-различно, но блузката определено е много женствена. Следващата покупка е от Zara. Това е също една от най-скорошните ми покупки. Това е тази супер сладка, къса, бяла количка, памучна е и е много удобна за носене. Харесва ми, че е с висока талия и да, няма друга бяла количка, така че определено ще я нося много през пролета. Другата покупка за сезона са тези бели панталони от Mango. Не съм сигурна дали са ленени, не, според мен са памук. Изрязвала съм етикета. Много обичам да правя така. Това е първото нещо, което правя, когато си купувам нови дрехи, да изрежа всичките им етикети, защото ме дразнят. Но да, стоят супер, с висока талия са. Бял панталон за пролета и лятото винаги е така добра находка. Може да се комбинира с почти всичко, изглежда страхотно. Не си спомням дали го купих от аутлета или директно от магазина на Mango. Мисля си, че купих панталона от магазина на Mango, така че може би все още може да се намери. Вече му се вижда края. Останаха само няколко неща. Следващите две блузки, които ще ви покажа, всъщност са бодита. Това е боди без ръкави. Мисля, че да, от Asus, от техния собствен бранд. Супер семпо, сиво, помучно. А това тук купих наскоро отново от Asus, но е от Boho. Предполагам, че го има и на техния собствен сайт. Човек винаги има нужда от такива по-семпли дрехи, които да комбинира, когато се чуди какво да облече. И последната блузка, която ще ви покажа е Crop Top с дълги ръкавки. Материята е, мисля, че е памучна, изглежда леко като плетена. Това е от собствения бранд на Asus. Ръкавите стават малко по-широки тук в края си и отпред има така по-интересен дизайн и по-отворено декоте. Изглежда супер с нежен дантелен бралет отдолу. Такива изрязани и всъщност по-къси блузки са супер с панталони или поли с висока талия. Така че да. И последната дреха, която ще ви покажа, е тази пола. Според мен не е качествено изработена и е просто полиестер. Но изглежда ефектно. Хареса ми, че има тук прозрачна част.
И наистина стои супер, дори и с едно бяло боди отгоре или с такъв бял кроп топ и с топчета, ако искате да сте по-женствени. Изглежда много сладко, но определено не е най-добрата изработка. Видях как е изработена, се замислих дали да я върна или не, хареса ми как стои, но пък... Да, не бих я препоръчала, ако ме питате. Ако не ме питате, няма проблем. Една от най-новите покупки, които забравих да ви покажа, когато снимах видеото, е този тренч или шлифер, кой както предпочита да го нарича. Това е от шведския бранд Acne Studios и ми е любимата връхна дреха в момента. Като бях в България, много от вас ми писаха с въпроси за него, така че реших да включа кадри и да ви го покажа. Наистина е страхотна находка за лятото, за есента, за пролета, така че да, много ми е любим. И това бяха най-скорошните ми покупки. Не знам дали не съм пропуснала нещо, но прегледах навсякъде. Надявам се да съм ви дала някакви идеи за различни туалети през този сезон. Ако такива видеа ви харесват, искате да ги снимам и за напред, оставете ми коментар, за да знам. Харесайте видеото и се абонирайте. Знам, че е неприятно, когато ютубърите го казват, но пък наистина помага за тъпия алгоритъм, който не иска да показва видеята на всички хора. Желая ви страхотен ден. Надявам се аудиото да не е било много лошо, защото съм далеч от камерата. И да, целувки от мен и ще се видим скоро.